Ето го Понка във бурните вълни на залива. Борещите се с вълните. Той добре се бори всъщност. Малко трябва да коригира дестинацията. Добро темпо, добро темпо! Добър шнорхел, добри плаваници. Вечината е вас. Това е капитана. Да, да. Изпълнявайки ролята на сейфгард, заедно с неговата любима лодка. Оставили любими жени в леглата. Двамата с него отиваме и продължаваме нашия приятел в неговото плуване, протестирайки срещу несправедливостта. Вътре имаме необходимото съоръжение. Неща, които... Смейте си, Боже, ние протестираме. Ние също протестираме. Въпреки всичко протестираме и ние. Май не трябва така по... Сега ще... Да не стане като хаджито. Въжето през градите